Венцеслава Генова, началник на регионалния инспекторат по образованието във Варна, вече в студиото ни. Добро утро! Добро утро! Очаквано е вашето посещение. Има много неща или поне няколко важни, които трябва да коментираме. Тръгнем обаче от там. Брой на учениците във Варна през тази година. Има ли сериозен спад? Випуска като цяло е малко по-малък, но много малко по-малък от предната година. Около 46 и 500 очакваме да бъде випуска като цяло. Това сигурно ще го знаем на 15 септември, когато стане ясно колко ученици ще влязат в класните стаи. Както за първокласниците, така и за 12-класниците. Това, което мога още да кажа като численост на випуска, е, че началният етап, първи четвърти клас, е с лек спад, но прогимназиалният етап, 5-8 клас, с високи стойности като численост на учениците в паралелките. Най-малък, най-малоброен е гимназиалният етап. Нормално е това, защото много от учениците вече имат възможност да пробват да продължат да завършат образованието си в училища на други държави. Така че като цяло випускът се запазва. Имаше информация в вестник Черноморе тази сутрин, но умишлено я пропуснах заради вашето гостуване, че ще правите проверки в детски градини, в училище за деца фантоми, които са само записани, а не са там. Това е акцент в държавната политика от Министерството на образованието, но имали сме възможности друг път да говорим и медиите са отразявали на широко онази амбиция и усилена работа на Инспектората по образование като регионална политика да не допускаме фиктивно записани имена като ученици в училищата, да няма и училища фантоми, това беше нашата амбиция. И сега сме особено доволни, че като цяло в образователната система се поставя акцент върху тези така наречени мъртви души, защото веднъж не е педагогическо това. Онези, които ходят на училище, виждат лъжата, виждат измамата. Несправедливо е спрямо тях, защото те ходят на училище, а друг не ходи на училище и какво от това. Най-важната причина е, че там с тези мъртви души изтичат много публични финанси, които са необходими на системата като цяло, за да се покриват дефицитите в образователната система, т.е. да се посрещнат разходи в училища, където учениците редовно и сериозно посещават учебните часове. Готови ли са като база училищата за първия учебен ден и има ли новоразкрити учебни стаи за целодневната форма на обучение? Училището не е само материална база, не е само сграда, но това е много важно условие. Учебният процес като качество да има желаните стойности тогава, когато материалната база е съответна на изискванията. 15 септември ще открият всички училища във Варненска област без проблеми, които биха повлияли негативно на нормалното провеждане на учебния процес. Там, където педагогическите съвети и директорите са взели решение да провеждат целодневна организация на труда, на учебния процес, са направили необходимото да има класни стаи, където учениците след редовните часове да имат часове по самоподготовка. И може би тук искам в скоба да отправя едно разяснение към родителите. В смисъл на това, че часовете в целодневна организация на учебния труд след редовните, т.е. след обядните, са отново редовни часове. Това не е занималня. Там учениците са задължени да присъстват, а не да бъдат вземани от родителите, защото по това време има школа по балет или има школа по рисуване или някакъв клуб по физическо възпитание и спорт. Трябва така да се организира от семейството извън класните занимания на учениците, защото да не нарушават целия целодневен ритъм на обучение в училище. По отношение на храненето на децата, имате ли касателство вие?
Да, разбира се, миналата година, през цялата година, ние извършихме проверки за храненето на учениците с оглед на това, че храненето е елемент от цялостното изграждане на личността, нейната социализация и готовност за самостоятелен живот. В плана на инспектората за следващата учебна година отново залягат такива проверки, които да проследят спазват ли се параметрите на храненето на учениците съобразно тяхното здравословно състояние, тяхната възраст и всички онези особености, които детската и ученическа личност има в областта на храненето. Това е част от общата култура на личността. В петък участвахте в септемврийско регулярно съвещание. Какви бяха основните теми, които обсъждахте и решения, може би, които взехте? Основно тези септемврийски съвещания се разделят на две части. В първата се прави отчет за дейността на инспектората по образование за изминалата учебна година, а във втората част се дават насоките за следващата учебна година. Доволни сме от резултатите на директорите, на инспектората за изминалата година, но се набелязаха и тесните места, проблемните места, където акцента трябва да бъде поставен и ще бъде поставен за следващата учебна година. Продължава работата на училища и на инспекторат по 7-те национални стратегии, по националните програми, които Министерството е разработило и ще продължава да финансира и за следващата учебна година. Акцента за мъртвите души, не само в училищата, но и в детските градини. Акцента, който поставяме върху квалификацията на учителите, като един неизбежен наложителен процес, както вътрешноучилищна, така и национална квалификационна дейност. Поставили сме и акценти във връзка с работата на приобщаващото обучение на деца със специални образователни потребности и с хронични заболявания, защото статистиката посочва, че тези деца все повече се увеличават. Духа на новия закон за средното образование съдържа императив, в който децата трябва да бъдат обучавани масово с своите връстници. А това означава едни допълнителни умения на учителите да работят с такива деца. Така че това е една сериозна и основна дейност на инспектората и на директорите и на учителите. Като споменахте учители, има ли достатъчно педагогически екипи във Варна? Директорите вече приключиха с попълване на обявените вакантни места, т.е. учебните планове във всички училища са кадрово обезпечени. Няма да има непровеждане на учебни часове, т.е. загуба на учебно време, поради това, че няма учител. Но проблемът е в застаряването на учителите, в реалността, която след няколко години ще постави пред изпитание образователната система и във Варненска област с желанието на учители, които са навършили пенсионна възраст, да се пенсионират. Сега, за тази учебна година, проблем с кадрите няма. Но в дългосрочен план проблема се стои, който е много тревожен и много сериозен. Добре, но обсъждат се изключително много промени в Закона за образованието. Не се ли засяга и тази тема? За това как да бъдат мотивирани хората да учат педагогика и след това да го работят тук в България? Проблема да учат педагогика и дисциплини, които са залегнали в учебните планове, няма. Ние имаме студенти. Проблемът е след това, като завършат, те намират някакво друго поприще за себе си, което на първо място е по-добре платена работа, започват свой бизнес, заминават в чужбина. Проблемът е да бъдат задържани тези специалисти, тези млади хора, които са завършили педагогическо образование или образование в областта на природните или хуманитарните науки. Това е нещо, което Министерството сериозно обсъжда
и се търсят най-вече финансовите резерви, за да могат заплащанията да бъдат такива, каквито трябва да бъдат. До сега са ниски. Към следващите промени, които от тази година стават факт, доколкото разбирам, в Варна, на какви смени ще учат учениците? Така, до миналата година смените се променяха в края на всеки, на всеки месец. Сега промяната е, че смените ще се сменят в края на учебния срок, т.е. един път в годината. Защо се наложи това? Защото регионалната здравна инспекция, сезирана от родител или учител, аз не знае това, дава становище, че колкото по-начесто се променят смените, толкова по-трудно е за децата да нагодят своя биологичен часовник към ранното ставане. Така че това становище на регионална здравна инспекция Варна е изпратена от въпросното лице в канцеларията на омбудсмана и оттам се получи препоръка, че с оглед здравето на децата, по-добре е смените да бъдат променени един път в годината. И така ще стане. А всяко училище ли ще решава за себе си в коя смяна започват учениците? Да, след това задължение на директора е вътре в училището да направи такава организация на смените, защото това да кореспондира и с материалната база, и с ангажиментите на учителите. До 14 септември беше срока, който съм поставила на директорите, да ме уведомят как точно са разпределили обучението на учениците в паралелки и випуски в училище. Имаше ли някакви притеснения с тази нова организация? Не. Не е имало никакви притеснения. Заваляха поздравления от страна на директори в инспектората. Явно очаквали са тази промяна и тя ги удовлетворява. Има ли промени, които са вече факт по отношение на външните оценявания, които предстоят тази година? Излязоха много неща като информация, които за гражданите, поне това, което и аз чувам, звучат като окончателни промени, които ще станат факт. Все още промяна в наредба 11, която регламентира външните оценявания в 7-ми клас, наредба 3, която регламентира държавните зрелостни изпити, официално не е постъпила. Това, което сте чули, това, което се говори, са предложения на експертно ниво. Очакваме да видим каква ще бъде окончателната промяна в съответните наредби. Но като цяло за следващата учебна година формата на външните оценявания 4-ти, 7-ми клас и 12-ти клас държавните зрелостни изпити няма да настъпи. Промяна ще има в част от формата на изпитите в самите изпитни материали. Там се работи върху това да се даде повече възможност учениците да решават задачи с отворени отговори, т.е. да изписват своите решения. Ще очакваме с нетърпение тези промени, когато станат факт, за да можем да ги разясним на нашите зрители, на всички, които предстои да имат и четвъртокласници, и седмокласници, и да държат своите зрелостни изпити тази година. Благодаря ви за срещата ни днес, госпожо Генова. Надявам се да предстои така една успешна година за всички варненски ученици и за учителите, разбира се, и за вас в Регионалния инспекторат по образованието. Благодаря и нека аз да поздравя всички родители, всички колеги учители, директори, ученици, деца в детските градини с първия учебен ден, който традиционно е на 15 септември и като емоция и като дух се изживява почти като национален празник. Да пожелая много здраве, много сили, ентусиазъм и резултати, които да радват душите на всички след усилен труд.